Здравейте! Казвам се Димитър Алексиев и съм на 7 години. Уча в Българско неделно училище Свети Кирил и Методий, град Дотмунд. Моята учителка е госпожа Александрова. Моята любима българска приказка е Житената питка. Приказката е много интересна и забавна. Разказва се за една питка, която успяла да надхитри бабата и дядото, зайкът, вълкът и мечката, за да не бъде изядена. Но лисицата била по-хитра и помамила питката. Та и се качи на муцуната и така я изяла. Моята любима българска буква е буквата Д, защото моето име и името на моя дядо започва с тази буква. Довиждане от Димитър.